Здравейте, казвам се Мартин Георгиев, съм журналист, иначе съм учител по професия, но от 20 години съм ежедневно пред камера, отразявайки новинарския поток в национален ефир. Моята страст са документалните филми и снимане в горещите точки по света. Последната такава е войната в Украина, и то от двете страни на фронта. Вярвам, че можем да работим заедно. Благодаря ви за доверието.